Халелуя. Можете да станете само така става малко. Може да се изправим всички заедно и да кажем на Господ, че това сме тук. И докато ние се покланяме, Господ идва към нас с един въпрос. Какво искате? Какво търсите тук? Чуете ли ме? Какво търсите тук? Отговор неща. Отговор нека стои в твоето сърце. Към Господа. Искам всички деца. Всички деца тук при мен. Всички деца по най-бързият начин. Айде по най-бързият начин, много шум се дига. Без да има шум, без да се говори. Айде всички. Това го правя, защото като се покланях, видях една картина. Само децата, майките нека седнат. Бащите. Айде тук всички деца. По-насам. А бащите и майките, който говори, това е грях. Искам всички заедно да се изправите. Ама всички, нека всички. Прострете своите сърце към нашите деца. Искам всички от място, отстрани, вдигнете своите ръце. Пророкойте върху децата днес. Пророкойте върху Божите деца. Господи, благодаря ти, татко мой. Заставайки днес, татко. Благодарим ти за децата, които имаме в това служение, което е Твое. Молим ти, Отче, днес ние пророкуваме живот върху тях. Ние пророкуваме благословение, татко. Да бъдат посветени изцяло само на Тебе, татко мой. На Твоето присъствие. Молим ти, Отче, в името на Исус. Благослови ги, Господи. Татко Небесни, благодаря ти, че мога да видя какво е отношението на Твоето сърце към децата, Господи. Както в онзи ден си казал, оставете децата да дойдат при мен. Не при мен, Господи, при Тебе, Татко. Ти си великият Бог. Ти си великият баща. Ти си всемогъщият цар, който можеш да благославяш, да изцеляваш, да възкресяваш. Татко Небесни, моля те за всяко едно дете, както за Сърхил, който днес има ден, за който да си спомни, че ти си го създал на този ден. И ние го благославяме, Татко Небесни. Лично благодарим за това, че Господи, той има едно чудесно семейство, Боже. Не само семейство, има и Тебе, Господи. Има, Боже мой, и служение на тази семья. Има призив, Господи. Не само Той, но всички наши деца. И днес ние пророкуваме, Боже. Днес ние изповядаме, Господи. С вяра, Татко наш. Живот върху нашите деца. Живот върху нашите деца, Татко наш. Живот върху нашите деца. В името на Исус. Живот, Господи. В името на Исус. В името на Исус. Ора ваше кара, ваше кара, ваше. Халелуя. Халелуя. Деца, можете ли да седите така? Всички? Айде седайте по най-бързият начин.